Он длинное направление любит, потому что очень подача такая широкая. Здравейте от мен. Наблюдаваме финалната среща от лявата страна на камерите. Наблюдаваме гръцката двойка Пеликанос и Кара Василис. От дясна страна е руската двойка Гурев Кузбинов. Това е първият гейм, в който играем. Правилата на плажен тенис са малко по-различни от правилата на тениса на корт, който е стандартният, който ние знаем. Като най-голяма разлика е, че при по-40, при равенство, не се играе с авантаж, а се играе с една точка, която е решаваща точка за вземане на гейм. А ева да те питам, тези състезатели, които наблюдаваме в момента, виждам доста добре играят, това бивши тенисисти ли са? За от руската страна знам, че са, в гръцка не. Повечето хора се занимават с различни дейности и това е като хоби. В полуфинала наблюдавахме, примерно, от българска страна Росен Ненчев, който е известен оперен певец. Даже ще наблюдаваме негов концерт октомври месец за Армец, заедно с известният тенор Хосе Карерас. С Хосе Карерас, да, това Хосе Карерас е голямо име. Да, казват, че как? Може би ще бъде последния му концерт и един от последните му концерти на живо. А само да проследим мача, понеже изтървахме първия гейм, не видях аз кой го взе. Наблюдаваме втория гейм, сервира отбора на Русия. А как е в България плажният тенис? Аз за първи път присъствам на такова събитие. Въобще не е доста интересно, ми се струва. Да, много интересно. Почва да набира скорост. По принцип не е много популярен. Започваме да правим много програми, които да го популяризират. Съвместно с някои местни общини. Като, например, миналата година с община Варна правихме такова събитие в нашата морска градина, близо до басейна Приморски. Но все още трябва повече реклама, повече да се популяризира. Да, в световен мащаб как е плажният тенис? Набира ли сила? Да, в световен мащаб играят много. Даже ние тук имаме играчи, които пристигат специално за да играят по 3-4 месеца в Европа. Мексиканец имаме, Джони Баниос, който от Мексико. И е също така канарец, който също присъства тук, Кристофър Гас. Много международни имена имаме, които участват тук на турнира, тъй като за тях това е нормално да обикалят из Европа. Почти всяка седмица са на някакви турнири. Да. Сега завърши първия гейм. Мисля, че втория, но не съм сигурен. Ние се заприказваме. Значи, първия ли? В тениса да обясна на нашите зрители или те, които ни слушат, смяната се получава в нечетен брой геймове. В момента значи трябва да е първи гейм. Тоест както е при тенис на корта? Да, но по принцип първи гейм не би трябвало да има почивка. Може би на трети гейм. Значи може би са трети гейм и докато се подготвим в ефир. Сме здорови. Може би още два гейма. Да, актуализираме резултата. 3-0 за Гурев и за Кузбинов.
Въобще не, доста бързо взеха 3 гейма, ние докато въведем зрителите и просто изтървахме, но да. Както говорихме с теб преди началото на финала и ти каза, че руснаците са доста висока класа. О, да, те имат много школи, много практикуват плажен тенис. При миналата година септември месец и по-миналата година септември месец България беше домакин на Европейското първенство по плажен тенис и бяха дошли първите двойки в света, които са, да, които са руснаци и италианци. Значи, да. В тези две държави много е развит този спорт. Даже имаме българи, които от тенисисти отидаха и играят на плажен тенис в Италия. Да, 30-15, само да кажем, резултата е в полза на отбора на Русия в този четвърти гейм. Предишният матч за гърците, за Кара Василис и Пеликанос, беше доста оспорван и тежък. Играха 3 сета и може би са изморени малко. Или може би класта на руснаците. Полуфинала им беше много оспорван. Да, наблюдавахме го заедно с теб. Те играха срещу смесен отбор от Гърция и България с нашия представител Росен Ненчев. Ненчев, да, оперния певец, който каза ти. Аз останах много приятно изненаден, че такова голямо име в оперното изкуство е и състезател по плажен тенис. А той е много хубаво игра в интерес на истината. Много добре. Игра прекрасно. Просто малко партньор му не беше днеска във форма. Да. А както знаем, все пак отбор е от двама души, не само от един. И зависи от двамата как се чувстват по време на матч. Има ли сингъл при плажния тенис или е по-интересно по двойките? По-интересно на двойки. Има сингъл, но отскоро. Повече наблюдаваме двойки, смесени двойки. При смесените двойки, примерно правото е третия сет, не е дълъг нормален сет до 6 гейма, а да. Си играе матч тайбрейк до 10 точки. Само извинявай за секунда, но 3 на 1 станаха геймовите. Гърците взеха този гейм. Записаха един гейм, да. И да кажем сега, ето вече е 15-0 резултата, нали, за зрителите, които не разбират. Правилата са почти същите като тенис на корт. 15-30-40. С разликата, че няма по-добре ти го обясна. Ти си главен съдя все пак. Да, с разликата, че при 40 равни не се играе с предимство, а се играе само една точка, решаваща точка. Браво. За вземане на гейм. Браво на гърха, но го да вкара точно във ъгълчето на игралното поле. А как се казва тук игралното поле? Не е корт, не е корт или е корт? Пак е корт. Да, пак е корт. Всъщност се казва плаш. Там е до плажен тенис. Очертанията на корта са малко по-различни, но съвпадат с очертанията на плажния волейбол. Мрежата е висока 1,70 м. Гърците много добре. Вече втори гейм виждаме. Не са за подценяваните. Не, не. Те са втори поставени в схемата. Първи са Гурев и Кузбинов, а пък те са втори повтани схемата. Също много добре играят. Тук за един абсолютен аут. Да, и аз мислех, че ще излезе. Бях сигурен за това, към няма да се обаждам. Не, за абсолютен аут. Да. Но не прецени както трябва.
една кандидатска стрига. Четър на един в полза на руския отбор. Бих желала да добавя за нашите зрители една малка подробност. Както чувате, има музика на плажния тенис, даже е задължително да е по-силна музиката. В случая нашите играчи помолиха да бъде така като фон, докато в нормалния тенис, обикновения тенис, който ми познаваме, традиционния, се пази тишина от публиката и от играчите нямат право да викат по-силно, докато тук е да викат и да не викат, не ги наказват. Няма наказание. Не се предават гърците, опитват се по всякакъв начин да се върнат в играта, макар че 4 на 1. Много силни серии забиват руснаците. Страхотни. 15-0. Четири на две ли стана резултата? 30-0 за отбора на Русия. 4-2 са геймовите. Трудно намират отговор гърците на този силен сервис на руския отбор. До края на годината имате ли други събития? Надяваме се да направим. Сега с този турнир много хора видяха, че е хубаво да играят тенис. Дойдоха и опитаха тенис, опитаха да играят. Имаше ден, в който се раздадаха ракети, да се пробват и много от нашите приятели решиха, че е много хубаво. Особено хора, които играят, любители, които се занимават с тенис. Много им хареса, им допадна идеята да играят и на плаж. Тъй като повече сме от Варна, от морето, от Бургас има тук много представители. Има ли много общо плажния тенис с тениса на корта? Ами, не много. Не бих казала, защото корта първо е по-къс. После начинът, по който замахват, е по-различен. А добре, тогава да попитам като един аматьор в тениса на корт. Човек, който е играл тенис на корт, по-лесно ли ще започне да играе плажен тенис или
Или да, не е сигурно? Да, според мен е по-лесно, но не е пак гарантирано, защото имаме много състезатели, които са играли волейбол. И, примерно, техния сервис е просто перфектен за плажен тенис. Да. Има така някои удари в волейбол, които просто им помагат много в плажния тенис. И знаем тук някои от състезателките бяха бивши волейболистки. Само да отбележа, че малко по-рано за тези, които наблюдаваха през фейсбук страницата ни, имаше кадри от женския финал, който завърши по-рано преди около час. И имаше и българско участие в полуфинала. Много добри български двойки. Бяха тук Диана Митева и Мария Каракушева от София. Но финала спечелиха Куня от Португалия и Кокино от Гърция. Както обикновено, те играят професионално, обикалят на много турнири. И разликата между повечето, които се занимават любителски и за удоволствие и участваха в турнира, тези са професионалисти. Финала играха срещу Бондаренко и Сретенова от Русия, но може да кажем, че са българи, защото те живеят в Бургас вече от много години. Но поради подданството все още се пишат руснаци. Трябва да се върнем на финала. 5 да. На 2 е резултата в полза на руския отбор в момента. Сервират гърците. Убедително водят. Забелязвам, че на техните сервис геймове доста с по-голяма лекота печелят. Много силен сервис имат руския отбор. Много. В плажния тенис, за разлика от традиционния тенис, да го наречем, посрещането може да посрещне всеки един от сервиса, докато в традиционния тенис всеки има място, където трябва да застане и да си посреща и да спазва реда на посрещане. А в плажния тенис имаш ли задължение по диагонал да биеш сервиса както трябва, не, или можеш да го биеш по правата? Не, можеш да го биеш от всякъде. Стига да не излизаш от мислено от линията, която е да, задната линия. Както и да не я настъпваш, също така има... Няма условия. Може да скача, може да, двата крака могат да бъдат във въздуха. Въпросът е да не настъпва линията. Да. И да минава под нея. Аут. Ето така погледнато и руския отбор чисто физически има предимство поради по-високия ръст на двамата състезатели. Ми да, което зависи. Предполага и по-силно биене на сервис, нали? И по-трудно прескачане. Да. Да, много пъти забелязвам да прескачат, когато минат близо до мрежата двамата и другия отбор веднага с опити за прехвърляне. Ето, че с лекота се взеха първия сет 6-2. Да, първия сет 6-2 с голяма лекота го взеха. Но както каза и ти, руският отбор е доста титулован. Те и гърците са титуловани, но просто руската школа е по-различна. Първия сет свърши за 35 минути. А има ли известни тенисисти от световния елит, които играят плажен тенис, включват се на плажен тенис, така за развлечение, за шоу или... Не съм чувала, но сигурно играят, но само за шоу. Според мен не участват на такива турнири, да, защото разликата е голяма и после би им пречило за традиционния спорт, тенис. Е. Да. Така започваме втория сет. Първият е в полза на руския отбор. Да. Както казахме в началото, играе се 2 от 3. При победа на руснаците играта приключва. 2 от 3 сета до 6. Не се смениха, тъй като при 6-2 това е четен брой геймове, да, и не се полага смяна. Докато ако беше не четен, примерно 6-3, щяха да сменят полетата. А тук като тенис ли, как е редно в момента? 0-15, понеже сервират руснаците. Първата точка е за гръцкия отбор. Аут. 15 равни. А, много интересно. Правят си като на волейбол, отзад се знаете, се показват зад гърба. Да, показват се на кой да сервират. Да, да. Да.
Друга съществена разлика в този тенис, в плажния тенис, е, че се играе с топки, които отговарят за традиционния тенис за оранжев корт. Тоест, те са, не са надути, без вакуум, те са меки топки. Но са традиционната форма. Да, и мрежата. Виждаме, че е нещо средно между волейбол и тенис на корт, нали? Да, тя е специална мрежа за плажен тенис, 1,70 м висока. На волейбол мрежата е с по-големи дупки между тях, докато тази си е традиционната мрежа за тенис, но трябва да е на 1,70 м височина. Корта е дълъг от едната страна 16 метра, късата страна е 8 метра. Понеже е плажен тенис, предполагам в България зимата няма как да се практикува на плажа. Тоест състезателите трябва да ходят в по-топли дестинации, така ли? Да, правят много турнири. Гърците, в Корфу имаше скоро миналата седмица друг турнир. В Варшава, в Европа има много затворни помещения, които са с плажен тенис направени специално. С пясък направени специално за плажен тенис. Да. Изтървах тук, аз не можах да видя резултата. Гърците мисля, че взеха първия гейм, но не съм сигурен. След завършването на този финален матч ще наблюдаваме церемонията за по награждаване. На всички състезатели ще дойдат. Да, много хубав сервис на гръцкия състезател. Да. За малко нашия оператор ще да се включи в играта. Кара Василис има много добър сервис. И руснаците се затрудняват с ретура. Ето, 40-0. О, не, те се объркаха. Гейм за гърците. 2-0. Когато топката при сервиса докосне мрежата, се продължава да се играе. В традиционния сервис се бие нов сервис, а в плажния тенис се продължава да играе. От тая година, от януари 2018 година, се въведаха нови правила в международния тенис. До 18 години се играе по същия начин. Правилото се казва No Let. Т.е. без мрежа, без нет. Т.е. когато се докосне, когато топката докосне мрежата по време на сервис, не се прииграва, се продължава да се играе.
както виждаме, гърците водят решаващо с 3 на 0 във втория сет. Може да наблюдаваме трети сет. Оля, пара крата! В смесените двойки в плажния тенис трети сет не се играе до 6 гейма, а се играе до 10 точки. Както вече казахме по-рано. Просто да напомня, че ако играем трети сет, ще играем решаващ до 6 гейма. Кажем добър ден на нашите телевизионни зрители. Намираме се в курорта Албена и освен през Facebook страницата на телевизия B1B Action. В момента наблюдават пряко и по телевизията финалите на международния турнир Албена 2018. Да ви представя моята любезна колежка, която е главен съдия на международния турнир, Ева Владева. Здрасти, Ева. Здравейте от мен. Наблюдаваме финалната среща отдясно на камерите. Наблюдаваме гръцката двойка Каравасилис Пеликанос. А отляво наблюдаваме руската двойка Гурев Кузбинов. Резултата първия сет взеха руснаците убедително 6 на 2. Сега е 3 на 0 за тях ли? Не, 3 на 0 за гърците. 3 на 0 е за гърците, да. Да, има пълна възможност да наблюдаваме трети сет, както казах, за нашите фейсбук приятели. Да. В формата, който е мъжки двойки и женски двойки в плажния тенис, се играе трети сет до 6 гейма. Формата, който е смесени двойки, трети сет е матч, тайбрейк до 10 точки. Така че тук, ако наблюдаваме трети сет, ще бъде до 6 гейма. Надяваме се с този турнир да може да се популяризира повече този спорт. В България знаете, че имаме страхотни пясъчни плажове, а не каменисти. И това е голяма предпоставка за този спорт и да идват повече състезатели от чужбина. Тук наблюдаваме няколко двойки, които се занимават професионално и обикалят от турнир на турнир. Руската двойка, която наблюдаваме, гръцката, както от жените, има една професионална двойка и те спечелиха Куна и Куна, която от Мануел Куна от Португалия и нейната партньорка Анастасия Кокуно от Гърция. Те се занимават професионално и са много напред в ранглиста по плажен тенис. Овация за руснаците, много хубава точка, много красива. Аз отново изтървах резултата в момента как върви. Ние като се запреказваме с тебе, много е динамична играта и веднага изтърваме по 2-3 точки. Да, така се случва. Последно знам, че беше 3 на 0 за гърците. Това четвърти гейм, мисля, че от втория сет, но не съм сигурен. С този силен сервис. За
за нашите зрители. Искам само да добавя, че имаме от Мексико състезатели, Джони Баньос. Имаме също така от Канада, Кристофър Газ, които идват в Европа. Така и се остават по 3-4 месеца да бъдат само на турнири, обикалят из цяла Европа. Вчера завършиха мачовете, които бяха за смесени двойки и спечелиха мексиканеца Джони Баньос и португалката Мануела Куня. Много убедително на финала срещу българина Росев Ненчев и Людмила Бондаренко. Както казахме по-рано за зрителите ни във Facebook страницата, че Росев Ненчев, известният български тенор, който в октомври месец ще има в зала Армеец голям концерт с известният тенор Хосе Карерас, за който се предполага, че може би това ще бъде един от последните му концерти в зали. Тук и аз вече изтървах кой взе този последен гейм. За нашите зрители 4-1 убедително за Пеликано се кара Василис. 5-1 за гърците, така ли? 4-1. 4-1. Да. За тези, които никога не са занимавали с тенис, ще научите, че се сменят винаги на нечетно число. 4-1 е 5. Само да кажа, че плажният тенис може да се практикува от всички. По-рано, преди 2 дена, се проведе детски турнир до 14 годишна възраст. По-рано днес, от 10 часа, се играха нашите полуфинали. И женския финал, който... Има ли втори сервис? Извинявай, че те прекъснах, че видях точно мрежата. Да. Да. Наблюдавахме участие за нашите зрители по Facebook страницата. Финала, женския финал. Кара Василис има много добър сервис. От началото на матча много малко, само първия сет е загубил един гейм при него сервис. Всички сервис геймове, по които той сервира, ги печели. Да, ето пак. Много добър сервис. Мисля, че е 40-15, без да съм абсолютно сигурен в момента, но... Но сервиза, както и при тениса на корт, също е много важно оръжие, тук е инструмент за победа, нали? Да, определено. И затруднява ги. Той не зависи от височината на състезателя. Да. Само да повторя за нашите зрители. При равенство, 40 равни, се играе само една точка, решаваща точка за спечелване на гейм. Не се играе както в традиционния тенис с предимство. Също така в плажния тенис при ретур не е задължително. Страхотен сервис, извинявай, че да прекъсна. Да. Отново да. Доказателство, нали, на това, което ти каза. Да.
Мисля, че това е ген, вече е 5-1 в полза на гръцкия отбор. 5-1, много убедително. Втория се дворят. Много убедително руснаците взеха първия сет. Аз бях убеден, че втория ще протече по същия начин, но виж какъв обрат сега. Дали руснаците малко се отпуснаха вследствие на тази победа лес на първия сет, или гърците се амбицираха, но матчът стана завързан и интересен. Да, за щастие на нашите зрители. Да. Днес няма да свършим много бързо матча. Да. Във втория сет в момента. 15-0. Се равни. Това е много важен гейм. Видим дали ще завършат сета гърците. Така убедително, както говорят. 15-30 вече. Виждаме гърците успяват да поведат. Да. Аут, аз не видях аут ли беше тази топка, мисля, че. За съжаление, нямаме холкай. Решите ме само на състезателите, всеки отговаря за своето си поле. Той е съдия в своето поле, когато се играе без съдия на стол. Тъй като играта е фейрплей, се надяваме, че правилно се отсъждат точките. Само за сведение на нашите зрители, искам да кажа, че той е турнир с награден фонд $2500. Миналият турнир, който се изигра преди два дена и вчера беше финала, беше с $0 награден фонд. Това е наистина висок категория. Сета ли свърши? Гърците взеха сета ли? Аз не можах да разбера. Не видях последната точка. Дали е аут или вътре. Сега ще се върне гръцкия отбор. Да. Малко почивка, 34 секунди. В традиционния тенис почивката между геймовете е 90 секунди, а между сетовете 120 секунди. Но в плажния тенис, поне на нивото, в което в момента се играе тук в Албена, не се спазват точните секунди за почивка. Да, всеки момент може и дъжд да назавали, като гледаме времето. Но да си продължим финалния матч. 5-2. Точка за руснаците. 0-15. Бяха освободили цялата дясна половина. Да. Гърците според мен трябва да се напърнат да се вземат сета. 5-2 за тях, ако искат. На сервис на Пеликанос не е докосна. 0-40. На сервис на Пеликанос наистина трябва да се напънат да се вземат гейма. Да.
И 5 на 3 е резултата вече. Такъв обрат. Сега този гейм е много важен. Да. Отлично, хубав, силен сервис за руснаците. Най-синова резултата. За плажния тенис също така е много важно как ще бъде разпределено игрището в какви посоки. И нашите плажове са перфектни, така че да не свети непрекъснато в очите на състезателите слънцето, да не им пречи. Тъй като не може да се опъни една тента отгоре да им да им пази сянка. Аз мисля, че много хубава буря се задава от морето, като гледам какви прекрасни облаци идват. Да се надяваме, че ще успеем да свършим. Да, и да предаваме на живо церемонията. Да, по награждаване. 30-0 е резултата според мен в момента. Да. Това, че издърпаха задната линия, не е много хубаво. Стана много мека и трябва в почивката да се коригира линията. Що е много опасно през сервис. Второ сервис. Браво! И гейм. И от 5-1 резултата вече, мисля, че стана 5-4 в момента. Да. По-скоро ще е 4-5, защото се разберат гърците с техния състезател, който казахме до сега няма загубен сервис гейм. Кара Василис. Успели да се го вземе, ще излезат победители от втория сет. Ако не успее, мисля, че... Ще наблюдаваме трети сет. Мисля, че да. Няма да наблюдаваме трети сет. Да. Времето прекрасно за тенис в момента. Няма силен вятър. Не пече толкова силно слънце поради тези облаци. Те 4 трябва да сменят игралните полета, нали? Да. А не 4. Сменят, да. Ето в плажния тенис, много често при смяна на полетата, играчите се поздравяват. Наблюдаваме сега този ритуал да се поздравят. Ето отново се поздравяват. От всякъде много заобикалят облаци обаче. Забелязваш ли от морето и от планината от двете страни едновременно? Вчера на заобикалище с мълни, да. Така и не заваля, но може би днеска няма да ни се размине, но да може да завършим този финален матч. 5-4 резултата в полза на гръцкия отбор, загубиха първата точка, 0-15.
хубав сервис и аут. При посрещане 30-15 за гърците. Според моите прогнози, Кара Василис трябва да успее да си вземе сервис гейма. Изпълнява сервис точно както в традиционния тенис. С замах. Тая топка успя да влезе в корта. 30 равни. 30 равни? Много хубав сервис. 40-30. Това вече е сетбол. Да. Късмет. Късмет. Да, сет. Сет. Руснаците са много ядосани заради мрежата, но успя да влезе, както казах по-рано. В плажния тенис, ако топката от сервис докосни мрежата, се продължава да се играе, не се изпълнява, не се прииграва сервиса. Малко почивка, ще наблюдаваме трети сет. Да, да се надяваме дъжда да не изчаква още 15-20 минути до края на финала. Ще изчака. За нашите фейсбук приятели. Казваме сега и за нашите телевизионни приятели, които наблюдават в плажния тенис. Се играе на много силна музика. Стига състезателите по време на игра да искат да се намали. А в традиционния тенис се играе с тишина. Наблюдаваме третия сет за връщането на руснаците. Втория сет нещо бяха се отпуснали. Сега виждаме как са мобилизирали още от първия гейм. Може би се отпуснаха във втория сет малко руснаците, но сега... То всъщност в третия сет вече място за отпускане няма.
Да, в повечето случаи, когато си състезател и стигнеш до трети сет, знаеш, че играеш се едно нов сет, забравяш за първите два. 1-0 в полза на Русия е в третия сет резултата. Вчера същите двойки играха финал, само че за турнира в до 0 долара категория. И финал беше спечелен от руснаците. А пак ли в 3 сета или? Не, в 2 сета. В 2. Гурев и Кузбинов. И аз смятам, че те просто ги подценили, тъй като вчера ги биха и са решили, че ще свършат по-бързо. Особено като взеха и първия сет. Да, да, те много лесно го взеха първия сет. И... Но те и вчера ги биха лесно. Всъщност първия сет беше по-спорван. Вчера беше в тайбрек, но втория сет беше на 1-6-1. Биха вчера. Е, да видим сега как се развие третия сет. Резултат 0-1. Сервира гръцкият отбор. Пеликанос. Браво. 15-0. Топката влезе. Ева, което каза ти, че е красиво, наблюдавам морето, тези облаци като голяма пелена пристигат все по-бързо към нас. Не, просто те са в морето, според мене. Да. Тук само са по-светли облаците, но това е просто красота. Морето придобива такъв зелен цвят, туркуазен. България е много красива страна, имаме много хубави плажове. Просто за този спорт трябва да се популяризира повече. Трябва да се правят повече турнири. Общините би трябвало да също да се намесят, да дадат някакви средства. Е, както виждаш, вече и телевизия има на живо излъчване. По Билан Би зрителите могат да наблюдават, както и наблюдават в момента на живо финала на турнира по плажен тенис, както и нашите приятели в Facebook страницата Билан Би ТВ. Е, за което благодарим за твоята компания като професионален съдия и вече и професионален коментатор, нали? О, благодаря. Това ми е първият коментар за извинение на зрителите. Някой път се притеснявам. Но и за първи път се коментира плажен тенис по българска телевизия. Като изключим европейското първенство, което беше миналата година септември месец в Созопол и по-миналата година също беше европейско първенство в Созопол по плажен тенис. За разлика от там, да. Резултата 1-0 в полза на Русия и сега изтървахме точките. Който крещи по-силно, пада. Да. както иска да кажеш за Созопол, корт е там, няма нищо общо с плажа на плажа, който е в Созопол, няма нищо общо с плажовете на Обена. Плажите на Обена са с бял пясък, а там с много камъчета и милички. И имахме така проблеми с състезателите. Плажа трябва да бъде абсолютно изчистен, заравнен при започни мача. Мрежа трябва да бъде в височина 1,70 м в всичките и краища, не само в средата. А предния гейм, кой го взе според тебе, че отново много хубаво се заприказвахме и стървахме резултата, който вече не е 1-0. Един на един са геймовите в третия решаващ сет. О, това боли. Това боли, да. Да. Нищо, че е мека топката с тази сила, която беше пак боле. Да. Не опитвайте това. От тази височина определено с мача, който забивате с друга скорост. Да. Оп. Браво на гърка. Браво. Как спаси тази точка, Руснака?
2 на 1 са геймовете в полза на руския отбор. Да. В третия решаващ сет наблюдаваме финала между отбора на Гърция и на Русия на международния турнир Албена 2018, който се провежда тук в хората Албена, България. Аз съм Адам Петков от телевизия Биламбия. До мен е моята любезна събеседничка и вече коментаторка. Ева Владева. Ева Владева, която е главен съдия на турнира по плажен тенис, който наблюдаваме. Надявам се да ви харесва. За първи път излъчваме плажен тенис на живо. И както каза ти, пясъка, за който започна да говориш за Созопол, е с повече медии, което... Не беше най-добрия вариант за европейско първенство, да, но тук организаторите... Условията на обеден са прекрасни. Пясъка е ситен фен, нали, то се вижда. Да, но тогава спонсори и организатори бяха Санта Марина и да. Българска федерация по тенис. И заради това турнира беше там, но виждаме в момента, че курорта Албена почва да набира скорост в тази област, да кани повече състезатели, да прави турнири от тази година. 1-2 резултат, сервират гърците. Аут обаче, много хубав сервис, силен, но доста фаут. 0-15 резултата в четвъртия гейм. А тук само да питам за правилата, че понеже видях на този първи сервис в момента цък на мрежата, има ли преиграване пак на първи сервис? Не, аз... Тоест това се брои за точка директно. Да, аз казах малко по-рано. 15 равно, да. Правото no let, което е да не се преиграва, когато топката при сервис докосне мрежата и продължи и влезе в корта, разбира се. Да, 30-15. Не се предават гърците обаче днес. Може и да са мотивирани от наградния фонд, нали? Но днес е оспорван матча. Да, определено първия ще вземе двойна сума от втория. Казах, че от тая година, от 2018 година, правилата в традиционния тенис до 18 години се играят с пак така правото no let, което значи не се приграва сервис при докосване на мрежата. Невероятен сервис. Но да, ние знаем, че Кара Василис има много добър сервис. Много при неговия сервис няма проблеми в гръцкия отбор. Ето пак си взе гейма. И вече станаха 2-2 геймовите в третия сет. Хубавото на плажния тенис, ще се създават много приятелства, забавно е, нови контакти. Повечето тук състезатели са познават от предишни състезания, когато се виждат, се прегръщат като стари приятели. Създава така една общност, която е приятелски настроена, докато в традиционния тенис има може би една по-голяма конкурентност. Не, че тук е няма, но просто е по-свободен, по-освободен по отношение на... 30-0. Да. На емоция, ако мога да кажа. Да, 30-0. За... 30-0. Състезателите поглеждат небето, защото вече имаме и светкавица наблизо до нас. Ние сме добре с тебе тук по чадъра, но... Трябва да успеем да завършим мача. 30-0. Пак беше отстрелян. Кара Василис този път. Предния път беше Пеликанос. Труден сервис за изпълнение. Да. 3-2 за руснаците. 3-2 в полза на Русия в последния третия сет. Гурев Кузбинов са много стара, бих казала, двойка, които участват в много турнири от Играна. Oh.
Да, в морето вали много пороен дъжд, както каза нашия оператор. Като гледам състезателите, съкръщават своите почивки. Вятър, който променя траекторията на топките. Браво, браво! Ете, съопитни състезатели трябва да са свикнали във вятър да са играли, не? Да се съобразят кога е срещу тях, кога е с тях. Да, и с дъжд. Да. Се радяваме. Макар, че са стали лека топка, както каза ти, ще има големи отклонения от вятъра, сигурно. Да, наблюдавахме вече две такива топки. Браво! Браво! Много силен сервис. Това е може би най-добрият сервис до сега от началото на мача за Пеликанс. Определено днеска не можа да намери сервиса си. Аут. Както казах по-рано, всяка състезателна двойка е съдия от своята си половина. За гърците. Много важна точка. Дали ще наблюдаваме равен гейм? С насрещен вятър е силен. От. Равенство и сега, както каза ти по правилата, няма предимство, който вземе тази точка, печели гейма. Да. При 40 равни. Точно така. Ужас. Вятъра почна да се усилва. Радват се гърците. Резултатът е 3 на 3. Геймовите в третия решаващ сет. Да, много спорва матч. Аут. Мисля, че е топката. Да, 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 топката е аут. Ако пробият сервиса му... 30 точки за гърците. 0-30, бе? Да. Оу, това се откарваца. Имам съмнение, че няма да може да бъде в този финал. Бурята ще започне всеки момент. Дай Боже да... Вече виждаме светкавици идват от към морето. Да не се изпълни твоето съмнение. Да, много
хитра точка направиха руснаците. Но просто метеорологичните условия стават все по-лоши. Задуха силен вятър, светкавице. Не знам дали ще имаме време да изгледаме заедно с вас края на финалния матч. Дано само да духа. Четири на три в полза на гръцкия отбор са геймовете в този последен сет. Колежка Ева, която е тук, трябва да вземе решение дали ще продължи този финален матч или ще бъде прекратен. Има светкавици, духа много силен вятър. Четири на три в полза на гръцкия отбор, нали? Четири на три в полза на гръцкия отбор. Да. Продължаваме за сега. Що казах на зрителите, че се очаква твое решение дали ще спреш срещата в това време или ще се продължи за сега. А, не е време, в което трябва да се спре турнир. Руската агитка става все по-силна. Да, руската агитка е сериозна. Гърците имат проблеми този път. При сервирането на този състезател техния винаги се вземаха сервис геймовите до момента. Кара Василис. Кара Василис. Нещо. Е, може и вятъра да му пречи, но загубиха този гейм гърците. Вятър е в гърба му. Резултатът е 4 на 4 според мен. Гръмотевици, светкавици и силен вятър. Така, 0-15. 4 на 4 са геймовите, нали? Да, 4 на 4. 4 на 4, 0-15. Ето един е представител на Русия. Си махне слънчевите очила. Няма нужда в момента от тях. Да, определено няма нужда. Вътре е топката. Добра е 0-30. Много важен гейм. Леко се ядоса един представител на Русия, който сервира. Много хубав сервис обаче. Извини се на за мрежата. Извини се на противника. За късмета, който имаха. 15-30. Аут. 30 равни резултата. Четири на 4 гейма в третия финален сет. Много спорва матч. Всичко е много хубава точка. Вятъра върна топката. 30-40 резултата и... гърците имат геймбол. Равенство.
както разбрахме, няма предимство, който вземе точката, взема гейма. Аут и гейм за Русия. Резултат 5-4 в полза на Русия, сервира руския отбор. Видим дали ще направят малко почивка или ще избързат да доиграят матча преди да ни е връхлетява бурята, която така или иначе всеки момент идва насам. Започваме. Резултатът е 5-4 в полза на Русия. Вятърът стана ужасен. Не знам как ще играят състезателите в тези условия. С тая лека топка, но както виждаме, срещата продължава. Се надяваме, че това ще бъде последния гейм, за да може да завършим матча. Вятърът се усилва. Фотографа нещо се изтъхожи с корта. Аут. Аут е това. Може би заради вятъра виждаме гърка какви сервизи започна да би. Не, обикновено Пеликанос ни бие много силни сервиси. Но в случая много помага на руснаците, като им дават такива леки, високи, тъй като те са високи. И имаме вече матчбол. Ева, какъв стана резултата? Че успяли? 40-15 матчбол. Колко? 40-15. А, 40-15. За кой? За... За руснаците. Да. И те победиха. Да. Победа за руснаците. Гурев. Победа за руснаците. Свинов. Това беше всичко от наши уважаеми зрители. Благодаря ви. Надяваме се да ми хареса, да ви хареса. Плажен тенис. Наблюдавахме финалите на международния турнир Албена 2018. От мен Йордан Петков и от мене Ева Владева. Приятна вечер. Приятен ден.